Здравейте хора, аз съм Петър и в днешния епизод ще оцеляваме с една моя приятелка, която се казва в играта се е писала Алекс. Не ме би, бе. И да, днес ще оцеляваме и нека да започваме. Сега ще съберем малко дърво. Говоря така, защото съм малко болен. Няколко пъти се пробвах да снимам клип, но не успях поради технически проблеми. Малко е тъпичко, защото докато чупим, няма за какво да си говорим. И да. Някой път ще снимам ревюта на сървъри, но този път играем от близко разстояние. Едва говоря, хора. Извинете, че киснах. Там падат саплинги като... Извинете, че тук ви смърчам и кашлям. Като пълен дебил. Сякаш за първи път снимам клип. Не, мисля за първи път снимам клип. И може да говоря малко простоти. Простоти не като простоти, а като простоти. Така имам... Така, нека да обработим дървото. Направи ми впечатлението Майнкрафта, че на новата версия 0.13.0 алфа бой от петица много трудно огладняваш. И това е хубаво, защото, например, на миналите версии, когато играя и нямам храна, се гътвам. Ще бъде хубаво да падне на ябълка. Или поне саплинг. 4 саплинга няма да ни стигнат. И да продължаваме. И продължавам да смърчам. Това е първия ми фейл клип. Ябълка. Това е хубаво.
И мога да я изям, огладнявам вече. Това е хубаво. Явно играта ми нещо е бъгнала. Може да снимам с едно момче. Каналът му се казва OpnessGG. И да. И продължавам да смърчам. Този клип мисля, че ще го почвам наново, както виждам. Откъде съм почнал, до къде съм стигнал. Да обработим и другото дърво. Знам, че ви е малко скучно, нито майнваме, нито нищо. Почнах да гладнявам. От колко време вече имам тази новата версия. И изобщо не съм огладнявал. И един път не съм огладнявал. Мисля да намеря голд и да си направя златна ябълка. Регенерейшънка. И май клипа напредна времето. Или ще го продължим още малко. Много ми е тъпо, защото няма за какво да си говорим. Или поне няма за какво да ви говоря. Много ми засича играта. Понеже когато снимам ми засича. Понякога даже ми крашва. И тази кокошка не мога да я убия. Рестойде. И да, здобихме се с храна. Тъпо ми няма за какво да си говорим, смърчам като пълен дебил. Кашлям като пълен дебил. Вече наистина си мисля това да е края на клипа. Ще продължим в следващия клип. И